за поканата. Действително, днес имам удоволствието да представя европейските структурни инвестиционни фондове в област Перник до май месец 2023 година. Статистиката, която сме направили и предлагам да я видим, е за всичките оперативни програми за периода 2014-2020 година. Акцентираме на програмите, на бюджета по програмите общо, така както се получава европейското финансиране и съответно националното финансиране, това, което виждате на монитора пред вас. И брой подадени проектни предложения по всяка една от програмите и брой сключени договори, защото не винаги броя на подадените проектни предложения е равен на броя на сключените договори. Виждате и безвъзмездната финансова помощ сме изразили с проценти. Това, което ви предлагам, е да се спрем на последния ред, общото, към миналия програмен период по всичките оперативни програми са усвоени 65,77%. Искам сега по-подробно да влеземе и да разгледаме как стоят нещата на територията на област Перник. Област Перник е с общо брой договори 605. Виждате сумата, общата стойност на безвъзмездната финансова помощ е над 202 милиона, като общата стойност е над 259 милиона. Общите брой бенефициенти за миналия програмен период за област Перник са 428. Да видим по общините как се движат нещата. Община Трън е с общо брой договори 27. Виждате там, че общата стойност на безвъзмездната финансова стойност е над 6 милиона, общата стойност е над 7 милиона, а общите брой бенефициенти са 20. Община Земен е със съответно брой договори 33, безвъзмездната финансова помощ е над 7 милиона, общата стойност е над 9 милиона, общите брой бенефициенти са 17. Община Ковачевци е с 19 договора. Над 2 милиона е безвъзмездната финансова помощ. Общата стойност е над 2 милиона 255. Общите брой бенефициенти са 10. Община Радомир е с 108 договора. Безвъзмездната финансова помощ е над 16 милиона, общата стойност е над 23 милиона и общия брой на бенефициентите е 72. Община Брезник е с 56 договора на стойност над 9 милиона като безвъзмездна финансова помощ. Общата стойност на договорите е над 12 милиона, като бройките на бенефициентите са 38 и община Перник е с 359 договора. Общата стойност на безвъзмездната финансова помощ е над 83 милиона. Както виждате, над 102 милиона е общата стойност и бройките на бенефициентите са 274. Като влезем малко по-надълбоко в оперативните програми, това, което ни предлага оперативна програма Околна среда за миналия програмен период, бройките на договорите за област Перник са 9. Виждате и стойността, че е над 96 милиона. Тук се включват договорите на 6 общини за рекултивация на депата за отпадъци, договорите за екологичния транспорт на град Перник, където са закупени 5 електробуса и договорите за изграждане на ВИК инфраструктурата на територията на Перник и на Радомир. Оперативна програма Региони в растеж. Броя на договорите са 14.
А общата стойност на безвъзмездната финансова помощ е над 23 милиона. А региони в растеж сме дали като добри практики пред вас. Един изпълнен проект, където бенефициент е община Перник. И това нещо е градския транспорт на Перник. Общата стойност, виждате, над 10 милиона. Безвъзмездната финансова помощ е над 6 милиона. Това, което искам да кажа, е, че той е много значим за нашия град, защото виждате, че в град Перник сме дали над 77 хиляди са туристи и гости на града. Тоест, тези закупени автобуси ще бъдат ползвани и те действително ще стигнат до широката общественост, която към днешна дата ги ползва. Представяме пред вас снимков материал, където можете да видите самите автобуси и виждате и рязането на лентичката на въпросния проект. Отново по региони в растеж. Другия проект, който искам да акцентирам и да представя пред вас, е обследване на енергийната ефективност и прилагане на мерки за енергийна ефективност в детска градина Калина Малина. Отново смятам, че за община Перник това е един емблематичен проект. Виждате общата стойност на проекта, че е над 1 милион. Съфинансирането по ЕФРР му е 922 хиляди. Това нещо смятам, че е много добро да ви го покажа, защото там най-малките перничани се възползват от европейското финансиране. Това са децата, които посещават детската градина. Пред вас са кадри от това как е изглеждала детската градина преди да се случи интервенцията с европейското финансиране. Позволихме си да сложим и кадри, да видите и след като проекта беше изпълнен, в какво се превърна детската градина, колко е променена, самите вие виждате, колко са слънчеви стаите. Аз имах удоволствието да отида на място и да я посета при самото откриване на обекта. Действително, разликата е огромна. Другия проект, върху който искаме да акцентираме на територията на община Перник, е изграждане на социални жилища в квартал Тева. Виждате там, проектът е с обща стойност над 1,5 милиона. Тук също искам да акцентирам на това как изглеждаха жилищата преди наместа и интервенцията с европейското финансиране. Виждате двата блока в жилищен квартал Тева. Вътре каква е била обстановката. И това, което се превърнаха двата блока след европейското финансиране. Разликата действително е потресаваща. Виждате и самото обзавеждане, което е закупено и поставено в тези блокове. И те вече се използват и се стопанисват от община Перник, защото тя е бенефициент по този проект. Продължаваме по оперативна програма иновации и конкурентна способност. Общите брой договори са 321. Виждате, че безвъзмездната финансова помощ е над 19 милиона, като 304 договора на обща стойност безвъзмездна са над 15 милиона, а са сключени по приоритет на ОС предприемачество и капацитет за растеж на малки и средни предприятия. Добро управление е с 5 договора. Общата безвъзмездна стойност е 805 хиляди. Програма Храни е с 7 договора. Виждате общата безвъзмездна стойност, че е над 1 милион.
Развитие на човешките ресурси за миналия програмен период на територията на област Перник е с 77 договора. Над 19 милиона е сумата като безвъзмездна подкрепа. Като на територията на областта има 36 договора. Виждате, над 5 милиона е безвъзмездната финансова подкрепа по приоритет на ОС за подобряване на качеството на работните места и над 30 договора с безвъзмездна финансова подкрепа 12 милиона по приоритет на ОС намаляване на бедността и социалното включване. Европейските фондове при споделено управление. Това е реално статистиката към момента за новия програмен период. Програмите за новия програмен период. Отново сме се спряли на бюджета на програмите. Отново се спираме на процента финансиране от Европейския съюз и националното финансиране. Брой подадени проектни предложения, брой сключени договори, безвъзмездна финансова подкрепа. И това, което мога да ви кажа, че към момента, май месец на 23-та година, имаме 0,51% усвояване от тези средства от този програмен период 2021-2027 година. Представям пред вас възможностите, които може всеки един да намери през електронната платформа ИСУН. За 2021-2027 година виждате приключилите процедури. По същия начин на програмите. По същия начин през платформа ИСУН, където всички знаем, че става кандидатстването, може да се стигне и до информацията за това кои са отворените възможности за европейско финансиране към момента. За всички онези, които се интересуват и имат въпроси и нещо неясно, могат да дойдат при нас в областния информационен център. Ние се намираме в Перник на улица Крагра 15, така че всеки един е добре дошъл. Ако има някакъв казус, заповядайте при нас. Това накратко са всичките възможности за миналия и този програмен период. Още веднъж благодаря на БТА за възможността да го покажа пред вас.